Това ден продължава. Отнемат книжка за хвърляне на цигара от кола в Гърция. 1500 евро глоба, ако пушиш докато шофираш. Включваме кореспондента ни на място Бойка Атанасова, който да ни разкаже повече детайли. Бойче, здравей! Може да греша някъде и да не съм максимално детайлна и коректна, затова ще те помоля изначално да обясниш каква е тази нова глоба от 1500 евро. Наистина ли, ако хвърлим цигара от автомобила, ще бъдем глобени с тази санкция? И отделно, ако пушим, това е много любопитен момент, понеже го коментирахме с колегите, ако пушим бездимна цигара, няма да споменавам различните марки, а също ли подлежим на глоба? Здравей! Здравейте! Да, точно така, хвърлянето на цигара от колата в Гърция вече е наказуемо деяние, като нарушителите се глобяват с отнемане на книжката в рамките на 60 дни. Това е според правилника за движение по пътищата. Според разпоредбите обаче на противопожарна охрана, глоба се налага и финансова, като тя стартира от 200 евро и стига до, да речем, до 1000 евро, 1000 и нещо, в зависимост от рисковия район, в който се намираме и в зависимост от това, доколко е възможно да възникне пожар. Именно за това е необходимо всеки път, когато тръгваме към Гърция, да се информираме къде отиваме, какви са рисковите зони, какъв код е обявен в съответния регион, за да сме наясно и с глобата, евентуално, която може да ни се наложи, но най-добре да не ни се налага, нека да не пушиме. Така, за що се касае до другата глоба, да, наистина, ако се пуши в колата и в колата има дете под 12 годишна възраст, тогава се наказва с висока финансова санкция, нали, 1200 евро или 1500 евро. Не само човека, който управлява автомобила, но се наказват всички вътре, които се возят в автомобила с тази глоба. Това е за частно превозно средство. Ако е служебно превозно средство, обществен транспорт, тогава глобата се удвоява и става 3000 евро. Пак казвам, не само на водача на превозното средство, но и на хората, които се возят вътре. Добре е да знаем, че влизайки в Гърция, просто трябва да бъдем много внимателни, глоби ни дебнат от всякъде и да забравим и за пиенето на вода и на течности в автомобила. Знаем, че там вече се налага глоба от 100 евро. Да бъдем изключително внимателни, да забравим за антирадарите, където глобите също са много големи, да забравим, че можем да спим в автомобилите на паркингите, където глобата е 3000 евро и като цяло да се информираме какви са глобите, които ни бебнат в Гърция, защото наистина има много проверки вече, засичат се и през сателити превишаването на скоростта. И тук да кажем, пак да припомним, че плащането на глобата става в пощите в Гърция. Но тази 50% отстъпка, която се ползваше допреди една година при плащане на глобите, вече не съществува. Тя е анулирана, така че плащаме цялата сума, която ни глобяват в Гърция. И пак да кажем за бездимните цигари, те също ли спадат към тези санкции? Ако пушим в автомобил. Да, категорично. Електронните цигари, всякакъв вид цигари също спадат към тези санкции за нарушение. Тоест, единствения вариант е да спрем, да изпушим една цигара, когато сме спрели, паркирали сме някъде, тогава да се качим без цигари и да си продължим по пътя в Гърция. Ако ли не, ще бъдем глобени и то доста солидно. Да, точно така. Благодаря ти за тази информация, уважаеми зрители. Надявам се тази информация да е била полезна за вас. Много българи пътуват към Гърция през летния период, така че от сега се подгответе преди да тръгнете отново да се информирате за какво точно е възможно да бъдете глобени. Регулации, които ги няма в нашата страна, като например да пиеш вода докато шофираш, да пушиш електронна цигара докато шофираш и така нататък.